Здравейте! Днес ще говоря за ноти, петолиния, паузи и трайности на нотите и защо тези ноти се поставят на тези места на петолинието, как изглеждат отделните ноти с различните трайности и същевременно ще можете да ги видите като местоположение на пианото, клавиатурата съм извадил да се вижда отдолу. Така. Какво представляват нотите? Нотите са писмени знаци, с които се показва височината и трайността на нотата или на звука, който трябва да бъде изпълнен. Това, което виждате като знак, например тази четвъртина, сега ще изпиша. Това, което виждате, се нарича нот. А това, което чувате, се нарича тон. Или изображението на звука се нарича нота, а самия звук, който чуваме, се нарича тон. Нотите представляват комбинация от кръгче, чертички, в зависимост от каква е трайността, които се поставят върху петолиние. Петолинието са пет линии, които са подредени симетрично една над друга и в началото на петолинието се поставя ключ. Този ключ, който виждате, който съм маркирал с мишката, се нарича сол ключ. Защо се нарича сол ключ? Защото започва от втория ред на петолинието, където се намира тонът сол. Така е останал в практиката и затова се нарича сол ключ или виолинов ключ. Виолинов ключ идва от използването, широката му употреба в всички видове цигулки, гадулки и така нататък. Най-широк спектър на употреба има този ключ и показва общо в рамките на този сол ключ и поставени нотите от най-ниската черта на петолинието до най-високата. Това е диапазона на този сол ключ. От ми на първа октава до фа на втора октава. Това е разстоянието. Различните видове трайности на нотите имат различен изглед. Изглеждат по различен начин. Тук в горната лента са подредени тези трайности. Най-голямата нотна трайност, която ние ще използваме и по принцип се използва, се нарича цяла нота. Цялата нота представлява едно кръгче. Ще използвам само първия ред на петолинието, за да упоменавам и за да разказвам това, което показвам в момента. Или ще използвам само тонът ми, като изобразявам неговата нотна стойност. Празно кръгче, без никакви чертички, представлява трайност от 4 времена. 4 времена са времето, което се тактува надолу, нагоре, нали, движението на ръката. Едно движение надолу, един мах. Два маха надолу и нагоре образуват едно време. Четири такива времена представляват трайността на една цяла нота. Сега да я чуеме с метроном. Темпото е доста бързо. Сега ще намаля темпото, за да може да се отчете като слушане. Раз и два и три и четири и. Това е трайността на една цяла нота.
Следващата по трайност, която е малко по-кратка, е половин нота. Половин нота представлява едно празно кръгче и чертичка, която се включват две времена. Сега ще поставя две половини ноти и ще ги чуете с метронома как звучат. Следващата трайност, която ще използваме в този урок, четвъртина нота. Запълнено кръгче и чертичка. Тя представлява едно време. Едно време като тактуване представлява два маха. Един мах надолу и един мах нагоре. Когато се тактува, раз и два и, раз и два и, при това тактуване всеки един мах образува половин време. За да стане едно цяло време, трябва да има два такива маха. Без значение дали е надолу или и дали е нагоре. Чуйте го сега като звучение. Още по-кратки трайности, които мога да включа, това са осминките. Осминката се изписва като запълнено кръгче, чертичка и пайраче отзад. Е тази извивка, която е на тази нота. Аз я казвам байраче и така изглежда усминката. Усминките могат да се изписват по два начина. Единият начин е с байраче, а втория начин, когато са две усминки една до друга, да бъдат с една обща чертичка отгоре, която чертичка се нарича ребро. Всяка една от тези усминки има трайност по един мах или половин време. Сега всичките тези ще ги направя на усминки, за да може да чуете звучението или трайностите в усминкови трайности. Различните трайности за момента ще опиша само трайностите от цяла нота до усминка. Освен че описваме трайностите или времетраенето, което има всяка една нота, в зависимост от там къде са разположени върху петолинието тези ноти, показват каква височина трябва да има тона. Като последователно подредени, например, върху първия ред, между първия и втория ред, между върху втория ред, между втория и третия се подреждат съответно тоновете от нотната стълбица. На първия ред на петолинието се намира ми. Сега ще го именувам. След това е фа, сол, ла, си, до, ре, ми, така нататък. Може да се качваме нагоре, колкото си пожелаем. Уточняваме, че трайностите са в зависимост от това каква дължина искаме като продължителност да бъде съответния тон и той се изписва с съответното обозначение. В зависимост от височината ние определяме на кое място върху ред от петолинието или между редовете на петолинието да бъде поставен тона, като съответно това ще бъде неговото място и като звучене в съответния музикален инструмент, който ще трябва да го свири. Какво и как правим, когато трябва да надвишиме рамките на петолинието? Например, трябва да продължиме
нагоре от петолинието. Когато надхвърляме рамките на тези пет линии и трябва да бъде изписан тон, който е над тях, се изписва една малка чертичка. Вместо да изписваме допълнително цял ред, което е доста трудоемко, се пише само една малка чертичка, което означава, че добавяме един ред. И правилото за междулинието и поставянето на линията също важи при него. Същото е в долна посока. Под петолинието ще бъде ре. Ако отидем още по-надолу и свалиме този нота надолу, се добавя една допълнителна чертичка или все едно поставяме една допълнителна линия, която е под тези 5. И тогава тази нота означава, че е нотата до. Допуска се една голяма грешка от много деца и от много хора, които не са запознати. Щом нотата има чертичка, това означава, че всички останали имат чертичка. Не, запомнете, чертички се поставят само на тези, които са извън рамките на петолинието. Сега да продължа с трайностите на паузите. Какво представлява всъщност паузата? Паузите са времето в музиката, което не се свири, не се пее или просто тишина, мълчи се. Например, това е цяла нота. Как изглежда цялата пауза? Едно правоъгълна чертичка, която се поставя на предпоследната линия от петолинието, залепено за горната и час. Така изглеждат половините ноти. Половината пауза изглежда също като една чертичка, само че е залепена на третата линия от петолинието от горната и страна. Четвъртината пауза изглежда по този начин, този знак. Сега ще ги оголяма. Той е малко по-особено изглежда, трудно се изписва, но когато се тренира, трябва да бъде обозначен, не е задължително да бъде калиграфски направен. Когато се пише на ръка, просто трябва да бъде наподобяващ това, което виждате на картинката. Хубаво да се тренира писането на ноти, ако имате желание да усвоите и да се развивате в тази насока. Осмината пауза изглежда като една ръкописна четворка, която се пише, като бързаме, например, се завърта така. Тя е обозначение на това половин време, трайност, което се използва в музиката. Сега ще ви покажа няколко солфежа, които са съвсем първоначални, простички, елементарни. Малко по-късно ще обясня за това 2-4, което е в началото на реда, но ще бъде в друг отделен урок, когато говорим за ритъм, метрум, размер и такт. Цифра 1 означава първия солфеж. Тези два такта, които има паузи в началото, ще бъдат подготовка. Две линии с две точки и две линии с две точки, които са обърнати насам, а тези са обърнати насам, или в дясно, пък тези са обърнати наляво, означава, че цялата тази редица, която е в тези рамки, ще се повтаря два пъти. Или започваме от тук, стигаме до тук и след това се повтаря още веднъж. От кой тон започва първото упражнение? От ми. Ми, ми, фа, фа, сол, сол. Ла, ла, сол, сол, фа, фа, ми, ми.
Ако обръщате внимание, използваме трайности четвъртини през цялото време, само в последните два такта има трайности половини. Тези трайности сега ще бъдат отмерени с помощта на метроном като звучене. Отдолу ще виждате върху петолинието, къде се намират петолинието, глупости говоря, върху клавиатурата на пианото, къде се намират като местоположение в пианото. Ми, ми, фа, фа, со, со, ла, ла, со, со, фа, фа, ми, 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 фа, фа, со, со, ла, ла, со, со, фа, фа, ми, ми. Разликата между четвъртината и половината е, че при четвъртината, както казах, имаме по едно време, докато половината се пее продължително, докато прозвучат и двете времена. Хайде сега самостоятелно, всеки един за себе си, просто да си изпее това, което до момента изсвирих като пример. В упражнение 2 съм използвал същите тонове, които и досега, като постепенно възходящо постепенно движение до достигане до тон ла. Каква е целта на упражнението? Използването на трайностите като комбинация четвъртини и половини и същевременно постигането на височинно развитие като изпълнение, като пеене, достигане от ми до ла като височина на тоновете. Готови? Чуйте го първо. Така, в момента забелязах, че темпото е доста бързо за това, което се изисква за разучаване, което означава, че ще сваля темпото, за да бъде удобно. Повтаря се. Така, предполагам, че сте се запознали. Каква е трудността? Трудността е в осминките, които са в четвъртия такт, в петия такт, извинете. И те са по-кратки, трябва да бъдат точно изпети. Като задача мога да ви поставя всеки един да си напише тоновете, имената на нотите, които са в трите упражнения, като ще предоставя снимка на това, което са, и всеки отдолу собственоръчно да напише кои са нотите. Например, на първото ми, ми и така нататък. Това е като са домашна работа. Самостоятелно изпълнение и репетиране на пример номер 2.
Упражнение номер 3. Имаме вече един мелодичен скок, се нарича. Ми, сол, или в случай прескачаме тонът, който е нотичката, изглежда между първи и втори ред на петолинието. Чуйте го как звучи. Айде сега самостоятелна работа с пример номер 3. Два такта, подготовка с метроном. Примерите, които са в този урок за солфежиране, ще ви бъдат предоставени като отделни клипчета за самостоятелна работа в къщи. Няма да бъдете изпитвани върху тях, но по този начин ще можете да боравите с нотите като знаци, които да ви показват височините на тоновете, които да изпълните. По същия начин в бъдеще можем да използваме тези знаци, за да интонираме, да пеете, други хора могат да свират песни, мелодии, които могат да бъдат в различни тоналности или изпети от различни тонове, като височина, те се явяват вече в различни тоналности. Надявам се този урок да ви е бил полезен. Продължаваме следващия път.